Столичната община вече следи над 400 обекта с общинската система за видеонаблюдение. Сред тях са и рискови зони, като джамията в София. В района, както и в много от рисковите зони, изградихме видеонаблюдение. Видеонаблюдението е системата, която помага както за превенция, така и за много бързата реакция. Хората се притесняват се, когато преминават по край групи млади мъже, струпани на едно място. Затова е много важно в момента, в който се види подобно струпване, да се реагира веднага и най-близкият патрул да реагира. Фандъкова поясни, че частните охранителни фирми в София ще съдействат на полицията при инциденти или бедствия. За това са договорили с директора на столичната полиция Младен Маринов. Частните охранители са така много по-многоброни от полицаите, които работят в София, и ние така при добро взаимодействие с тях постигаме по-високо ниво на информираност. А процесът е обратен, тя ги информираме за тенденциите в извършването на престъпната дейност и какви мерки трябва да вземат, за да засилят сигурността на обектите, които охраняват. Ние ще подпомагаме, както и досега, но и в бъдеще по-активно дейността на органите на реда с цел повишаване на сигурността на гражданите, които живеят на територията на Столична община. И не само. Така, ако възникне кризисна ситуация в София, близо 30 000 охранители могат да се включат за овладяването й.